Здравейте, това е вече новата ми поредица на FIFA. Вънайс менеджера мод и започвам с отбора, с единствен отбор, събрал повече от един глас. Имаше десетина и повече коментари за отбори, но само този отбор събрал повече от един глас. Това е отбора на Blackpool. И сега да видим с какви футболисти разполагаме. Така, трима вратаря. Двамата са по-мали. Мачо Джилкс ще пази. Тук десен бек. Баптист. Чува се между Баптист и Йердли. Но не знам. Не, Йердли има по-добри показатели като цяло. А е по-млад, така че... не бе, къде е Йердли, бе? Да. Така, Каткарт ще играе, да. Той ще е титуляр. Еват, той просто... е, може би, най-добрият защитник. Крайни. Другите са с доста по-малко оверъл. Така че край. Гранден. Гранден мисля, че се четеше. Той играше в българския ЦСКА. Силвестре. Или Силвестър по-точно. Само че мисля Гранден да го пусна ето тук. Ормеро няма да играе. Така, Фъргюсън е доста добър. Башъм. Бруно. Да, така ще ни трябва един полузащитник. Тейлор Флетчер. Кейн Филипс. Доста добър нападател също. Така, може би ще купя един малко по-слаб нападател. Тук ще играе Матю Филипс, мисля, че. Или... добре, как ще му знам името се. Така, Кевин Филипс, Мат Филипс, мисля, че. И Гранден, така, на резервната скамейка. Двама защитник ще искам. Така, не Баптист. Той ти смога да играе и насякъде в защитата. Доста нападатели се събрах. Тейлор Флетчер ще е на резервната скамейка. Инс. Инс, ако си мисля... ако правилно си мисля, той е доста млад и добър, обещаващ футболист. Да, ето, да, 19 годишен. Така. С кой да го заменя? Да, мисля, че така е добре. Подредена резервната скамейка. Ще си купя един полузащитник. Но сега да видим първо кой ще продадем. Оу, кой е този? О, съжалявам. Добър си, но... Фъргюсън... не, не, Фъргюсън няма да го продам. Богданович, значи си купувам и нападател. Еран не. Не, няма да продавам. Крайни... момите... какъв е този стар отбор, бе? Не, еват. В никакъв случай. Джилк също. Те двамата са назад. Пак струват доста пари, между другото. Да, Джилк. Джилкс ще го продавам.
хил. И не още продавам. Фъргюсън е доста добър. Той все пак е капитан на отбора ни. За Тейлър Флетчер се чуда, но аз ще дам него. Така, сега първо оп, свободните агенти да видим. Джон Смит. О, на мен ми трябва вратар. Така, 5 години. Те другите вече са по-слаби. Значи, един полузащитник ще ми трябва. За сума... Опа. Кажем... Айде, бе! До 4 милиона. Макс. Някой по-млад. Найджел Рил Колкър. Така ще го... Да, шортлистнах. Ралф. Но стари, бе. Опа. Марвю. О, спринт спид. Не, то само заради стрент. Може би няма да го купя, но има баланс. Шорт пас също му е добър. Така, и не още. Ще го поставя така в шорт листа. Биля. Диксън е тухо, но той е доста стар. Антони Анън. Той не е бърз, но пък е дефанзивен полузащитник. Не ми трябва да е бърз. Слайд тейкъл, стан тейкъл. Знаете ли какво? Ще паузирам. Епа и като се избера играчи ще... Ами предложих оферти на доста футболисти. Така, четвърт финал за купата искат. Файтфорд искат да промоция. Т.е. да отима вижте лига. Така, Джон Смит. Джон Смит приема. Добре. 8 милиона за Сигур Дарсон, не. Решихте... Така... Предложих на Гаджев също, но... Стивън Дейвис. Той е... полузащитник. Ще ми предложат 12 хиляди. Там аранжирам, не го пускат. Тейлър Флетчер. При малко по-висока оферта ще го дам. Стивън Дейвис. Така, ето още едно ново попълнение имаме вече. Дейвис. Ето. Просто доста добри статистики има той. Ето, шорт пас, което за полузащитник е доста важно. Сега да видим.
Тече са някакви. О, да, вече ай да пусна и новия вратар. Къде се? Ето Смит. Това е хубаво, че дойде безплатно и поне не давахме пари за вратар. Тейлор Флетчер, давам го. Ще ми трябва и един нападател. Ето, на кои предложих. Камерн Джирам, Гаджев, а тук някакъв, не го знам, но е доста добър. Апам, защитник и на Сигур Ларсон, но... Трябва да им предлага още една оферта. Ар, стига, бе. Е, така. След това, ако не иска и тази, още една ще му предложи. Не, аз няма какво да стъпвам. Губим от Блекбърн. Не е изненадващо. Чак толкова. Аре, бе, те па сега са ми бъркали тук целия състав. Да, не са чак толкова, но искам нападател. Но не можах да намеря един свестен нападат. Няма да го пуснат. За Сигур Ларсон не ми се дават 8 милиона. Е, сега пак ще потърся, но... Опа. Айде до 6 даже. Ето на този играч ще предложа. Даже 7. Защото го искам. Баба Диара просто уникален нападател. Може статистиките да не съм от чак толкова добри, но... 8 милиона ми искат. Абе, ще му ги дам, бе. Тук ли? Просто с този играч ще се класираме на... за шампионската лига, ще вземем директна промоция. Той е уникален. А, това няма, да, няма смисъл да го продам за 100 000. Дюкс... Няма да ще го продам. Един защитник, може би ще купа. И пак паднахме на този път от КН. Ето го. Просто не се бях сетил за него. Уникален. Чувих се между него, Сигур Ларсон и Елка Бирн, кой да дам повече, но... Но, да. Сигур Ларсон и той ще приема Елка Бирн 8 милиона. Няма... Пря, ай стига, бе, какво не... Да. Ще дам... 30 хиляди ще дам. 20%, 5 години. Някой ми спами по скайп. Една секунда. Да, тук съм отново. Сега едно да приеме е то. Основната ли на нещо с нещо. Така... Да се надяваме да приеме. Какво става се тук? Да, нищо. Още сега мога да снимам още един клип.
О, победа. Един от три мача спечелихме, но все пак. Ето го. Баба Диавара. Просто... Нямам думи. Може да не съм чак толкова добри статистики, да няма спринт спид. Нищо, ето. Финишинг няма. Уникален играч. Power header. Заслужава се 8 милиона. 5 си го и вие, ако искате да видите само как играе в Маритимо. Португалски отбор. Но уникален играч. Сега ще потърси някой Алекс Бокчис 2 месеца. Ще потърси някой по-така защитник, но аз нямам пари. Така че трябва да продам и някой. Не, то няма смисъл. Еват не. Никакъв случай. Силвестър. Не. Крайни. Не, ще го дам и него. Добре. Да, трябва сега да видя за някой под наем. Опа. Димба. Те всичките са като поднавам се юзер. Опа, чака. А, така. А, да, да, така. Сега да видим дали има някой по-добър. Не. Аз може да взема полузащитник под наем. Не го еба, доста добър. Морец Лейтнер. Как се прецаках сам. Но аз нямам пари за заплатите им, така че... Сега нямам иначе чак да имам. Сега ще видя някой защитник, но аз по нямам и пари, така че... Да. Снимам, ако намеря с... така и така нямам пари, поне ще предлагаме това момче 24 годишно. Джампинг и стренг имат, което е най-важното за един защитник. Ще ми предложим 1 100 000. Така. Или не, само 1 000 000. Така... За заплата. Не тук, бе. Е така. Е така. И така мисля да приключим този епизод. Няма смисъл да продам. Филип. Та колко е годишен? Доста добри статистики има. О, 20 годишен, не. Няма да го продам. Ами да, това беше този епизод. Сега мисля направо да започна и другият. И... Оу, 2 милиона. Но не. Няма да го дам. Това 20 годишен ще ми трябва. И да, това беше от мен. Надявам се да ви хареса епизода. Коментирайте, оценявайте, пощайте ми профил и чао.